Някога замисляли ли сте се какво стои зад градовете призраци? Каква е тяхната история и защо се озовават в подобно положение? Населението нараства, а все повече градове и села се появяват на картата като необитаеми или неизпълнени нечии цели. В този епизод ще проследим историята именно за Калифорния, градът призрак в пустинята, който трябваше да съперничи на Лос-Анджелис. Нека започваме. Далеч в пустинята на окръг Керн, Калифорния, югозападно от долината на смъртта и точно на север от военно-въздушната база Едуардс, се намира странна колекция от празни улици и незастроени парцели, които съставляват града. Строителството на Калифорния Сити започна през 1958 година и разработчикът му първоначално се надяваше, че един ден ще бъде по-голям по размер и население от LA или Сан-Франциско. Много големи надежди се извисяваха над него. Но тъжната истина беше там, че повече от 60 години по-късно населението на Калифорния Сити все още не беше надхвърлило 15 000 жители. Не беше сбъркано в целия този план. Наистина ли нямаха никакво полза от това да инвестират в града? Толкова ли нямаше полезни изкопаеми в близост? И по-късно от туризъм заради появата на филма «Колите», например. В крайна сметка изоставащото развитие и неблагоприятната околна среда разочароваха разработчиците му. Но всъщност, географски, Калифорния Сити е третият по големина град в щат, обширните му. Никога не заселени улици обаче стоят днес като нищожни свидетелства за мечтите на неговите основатели. До 1980 година градът имаше десетки хиляди парцели от четвърта кър и стотици мили пътища, които не водеха до нищо друго, освен до празни задънени улици. След военният бум на недвижимите имоти обеща големи надежди за град Калифорния. Калифорния Сити води началото си от следвоенния бум на недвижимите имоти в щата. В продължение на няколко десетилетия, процъфтяващата икономика и нарастващото население доведоха до високи цени на жилищата в Калифорния. Според Капитолийския музей на щата Калифорния, първата вълна от завърнали се военнослужещи от Втората световна война, обсипана с ипотеки на VA, предизвика бързо разрастване в Лос-Анджелис и района на залива. По-късно цунами от технологични експерти основа Силиконовата долина и повиши цените, отколкото някой можеше да предвиди само преди няколко години. Освен това, широкомащабната имиграция от Мексико през този период допринесе за общия недостиг на жилища, което повиши още повече цените. В тази среда беше практически невъзможно да загубите пари, инвестирайки в недвижими имоти. Всичко, което трябваше да направи всеки, беше да купи няколко хиляди акра безполезни хръсталаци, да си осигури достъп до най-важните държавни ваучери за вода и да продаде имота на четвърта кър на новопристигнали. Това беше планът на професора по социология Нат Менделсон, когато той купи 82 000 акра напълно негостоприемна мръсотия в празната пустиня Мохаве. Менделсън и семейството му бяха имигрирали в Съединените щати през 20-те години от Чехословакия. Той винаги е бил надарен ученик и произходът му едва ли би могъл да бъде по-добър за бъдещ основател на града. Обучен по социология, той се специализира в използването на земя в селските райони и прилага знанията си по време на Втората световна война като правителствен анализатор, изучаващ рентабилността на фермите. Той разви много идеи за това как селските общности процъфтяват. Това привлича нови жители в района, което подхранва стабилния растеж на неговия град. Арланза Вилидж беше съвместна афера с множество инвеститори и спекуланти, определящи как да бъде организирана. Въпреки това, откритите райони обещаха на Менделсон нещо, което той не можеше да има в пренаселените райони – пълен контрол. Градът мечта на Нат Менделсън не успя да привлече потенциални жители. През 1956 година той използва значителните средства, с които разполагаше от предишни сделки с земя, за да купи огромното ранчо Менди Буруен рудник близо до Мохаве, Калифорния. На пръв поглед сайтът изглеждаше обещаващ. Ранчото се напоява от 11 необичайно продуктивни кладенци, които изглежда никога не пресъхват. Според Дружеството на историческия музей на Ист Керн, тези кладенци напояват полета пълни с люцерна, които се открояваха на фона на прашната равнина. В продължение на 2 години Менделсън се разхождаше из града на мечтата си и понякога лагеруваше на високо място, което нарече Хълм Галилео. 2 години по-късно, градът мечта на Менделсън е начертан. Мястото трябваше да бъде организирано около изкуствено езеро и няколко парка.
с десетки големи крайградски квартали, виещи се около градското ядро, като пластове лук. По времето, когато брошурите излязоха на бъдещите купувачи на жилища през същата година, екипите работеха за разчистване на храсти и прорязване на пътища. Повечето улици в Калифорния Сити имаха имена, преди да бъде поставена основата върху една единствена къща. Бяха поставени табели, наеха се брокери и Менделсон смяташе, че трябва само да изчака парите и жителите да започнат да пристигат. Това обаче не се случи. За разлика от по-ранните проекти на Менделсон, които бяха на сравнително лесно достъпни места като Ривърсайд, Калифорния Сити беше далеч в пустинята и много далеч от всичко, което някой би искал да живее близо. Имаше военно-въздушна база Едуардс, но тя имаше собствени жилища за своя персонал и техните семейства. Още по-лошо, ентусиазмът на Менделсън саботира проекта му. Всеки парцел, който беше разчистен за строителство, създаде голямо петно от открита мръсотия. Когато ветровете на Санта Ана се усилиха, този прах помете града като пясъчна буря. Повече от няколко потенциални жители решиха да не живеят толкова далеч от цивилизацията, ако мястото, където се местят, изглеждаше като купа за прах. Някои части на града събраха жители, но това беше само малка част от това, на което Менделсън се надяваше. Скоро мечтите му започнаха да избледняват. Въпреки известния бавен растеж, Менделсън скоро се отказа от Калифорния Сити. Градът отпразнува няколко етапа преди недостатъците му да станат ясни. Първата пощенска станция в града отваря врати през 60-та година, а скоро след това получава и пощенски код. Учредяването последва през 65-та, когато Менделсън все още правеше чести пътувания до хълма Галилео, за да постави своя телескоп и да гледа звездите. Без хора означаваше липса на светлинно замърсяване. Като присъединен град, градът може да създаде свои собствени полицейски и противопожарни служби, което направи почти веднага, въпреки че населението му е по-малко от 1000 души. Все пак много потенциални жители избягват странно обнадеждаващия град в пустинята и постепенно посещенията на Менделсън стават по-редки. Калифорния Сити премина през разтърсване през 69-та, когато населението му достигна 1300 за първи път. Напълно уморен от пилеене на пари за парче безплодна пустиня, което беше по-голямо от някои федерални паркове, Менделсън продаде контролния си дял в града на консорциум същата година. През последните 15 години от живота си, Менделсън рядко споменава единствения си голям провал. Но градът не си отиде просто защото основателят му се отказа. При преброяването от 70-те Калифорния Сити е записан като имащ 1309 жители. До 80-та този брой се е удвоил до 2743. Градът отново си удвои размера като през следващите 10 години с население от 5955. През 90-те изглеждаше така. Сякаш мечтата на Менделсън е била малко по-напред от времето си и Калифорния Сити ще удвоява населението си всяко десетилетие, докато наистина стане съперник на Лос-Анджелис. Това обаче все още не се случи. С нарастването на населението водата от тези чудотворни кладенци започна да свършва, а ваучерите за вода от държавата поскъпнаха. До 2000-та година Калифорния Сити се е увеличил само с 40% до 8385 жители. През 2010-та този брой беше само 14120. И до 2020 година все още имаше по-малко от 15 000 граждани. Междувременно Лос-Анджелис се похвали с население от близо 4 милиона. Огромните мечти на Менделсън, неговото развитие да се превърне в голям метрополис, може никога да не са се осъществили. Но Калифорния Сити не е напълно изоставен. Жителите на град Калифорния остават оптимисти за бъдещето. С годините, жителите на Калифорния Сити започнаха да се гордеят със странните странности на малкия си град. Като например безкрайните километри бавно рушащи се булеварди, по които никой никога не е карал. И така си останаха. През 90-те години Corrections Corporation of America отвори затвор за създаване на работни места наблизо и хитри строителни предприемачи превърнаха имота на брега на езерото в приятен район, който съперничи на този на всяко американско предградие. Калифорния Сити все още контролира огромните пустини около своето цивилизовано ядро. Във всяка друга част на Калифорния те отдавна биха били уредени от технологични работници, които нямат нищо против 3-часово пътуване до работното място за шанс да спестят пари от ипотеките си. Изключително отдалечената и сурова среда на града обаче продължава да работи срещу него. Тази пустош е и мястото,
където се провежда ежегодното събитие Wasteland Weekend, фестивал с естетика, която трябва да е позната на всеки, който е гледал филм на Лудия Макс. Събитието се рекламира като най-големият постапокалиптичен фестивал в света, като присъстващите се украсяват в модата на пустошта, като противогази, дрехи, сглобени от ръждясали метални отпадъци и пластмаса и модели на оръжия. Въпреки че Калифорния Сити може да е празен и районът около него всъщност да е пустош, ръководството на града все още смята, че има шанс той да нарасне до размера на Лос-Анджелис. Странни неща са се случвали, особено в Калифорния. Ще разнищим и България. Благодарим, че останахте до края. А кои села и градове в България искате да изучаваме? Споделете в коментарите. До нови срещи!